Здравейте! Преди около час и нещо се прибрах от клиниката. Отидах в 9:30 тази сутрин. Първото, което имах, беше среща с лекаря. Много топло посрещане. Много ми хареса разговор с него, тъй като той не е просто доктор по медицина, освен това е ревматолог и освен това и е фармацевт. Тоест ние с него сме колеги. Можехме да си говорим директно с термини и така нататък. Проблемът е следния. Имам кандида в червата. Също така имам и мухъл, който не е ясно точно какъв е, дали е аспергилоза, пеницилинов или някакъв друг, но имам мухъл не много, нали? Още съм в здравословните граници, но го имам. На ръба съм. Това нещо не позволява, така или иначе в момента да се прилагат антибиотици и първо трябва да излекуваме тия гъби, така ще го нарека, като директно, нали, лечение за самите гъби, плюс трябва да запълним дефицитите, защото имам дефицит на витамин D, сериозен, много голям, витамин B2, витамин B6. Той тук беше написал... аз миналия път ги гледах. Глутамат, нали, нямам азидоглутамико. Омега-3, омега-9 липсват. Тези неща всичките трябва да се оправят. Като има много билки, много добавки, ензими, не знам какво, много неща са. И също и диета. Това за момента реално от всичко, което не понасям на хартия, нещата, които излягаха на хартия, че не ги понасям, от тях ям само едно нещо и то е хляба. Всъщност трябва да го спра. Първо, защото излиза, че не ми понася, т.е. че имам интолеранция към него. Имам интолеранция към дрождите от всякакъв вид и затова хляба трябва да се спре. И то, тъй като аз не ям нито плодове, нито сладки неща, реално задачата ми е да спра хляба и да видя какво ще ям. И да видим, защото по тази логика, ако е за гъбите, ще трябва да се спре ориза или ще трябва да е интегрален ориз, т.е. черен. И картофите май ще трябва да спра. И не знам, чакам да излезе, значи има диета към това цялото нещо, и която трябва да се спазва горе-долу около 2 месеца. И след това вече ще можем да започнем с баш лечението, което за последния протокол, който ми е пратил лекар. Значи първият протокол, тъй като още не бяха излезнали всички изследвания, беше по-общ. И там беше 45 000 евро. За момента сме на 28 000 евро, като освен самия протокол, антибиотиците, които се използват по време на баш лечението, са малко особени. Сега ще ви разкажа защо. Да видя как ще го обясна това. Така. Антибиотиците, които ползва тази клиника, са липозомални. Това означава, че те са направени по друг начин, който им позволява да навлизат по-дълбоко в тъканите, да влизат по-добре в клетките и да минават хематоенцефалната бариера. Това е много важно, защото една от причините да не можем да излекуваме лаймската болест и коинфекциите е, че не достигаме добра концентрация в тялото на антибиотика. Антибиотика не е способен да премине или не преминава добре или достатъчно хематоенцефалната бариера. Това е главният проблем. Т.е. какво става? От главата надолу можем да се изчистим от бактерии, в мозъка винаги ще остане нещо. И пак тръгва всичко наново. Така, преимуществото на тези антибиотици, които тук се ползват в тази клиника, че са липозомални и това позволява да преминават по-добре в мозъка и да навлизат по-добре в клетките. Не съм запозната с другите клиники, дали ползват тази технология, дали ползват такива антибиотици, нямам идея.
това, което знам е, че когато се ползват такива антибиотици, се използва, в смисъл, когато са в такава форма, използваме 10% от дозата. Т.е. примерно азитромицин, антибиотик макролид 500 мг. Когато е липозоманен, ще използваме 50 мг. И следователно 50 мг ще бъдат достатъчни да навлязат навсякъде и няма да имаме тези странични ефекти, които имаме на 500 мг. Така че това е другото преимущество, че при тези антибиотици имаме по-малко странични ефекти, което позволява, нали, човека да не страда, докато ги пие. Доколко знам, тъй като имам едно друго такова лекарство от Белгия за мастоцитите, мисля, че същите антибиотици, там каквото е, пак са в същата тази, се произвеждат от същата тази аптека в Белгия по този начин. Какво ще да казвам? Да. Така. Тъй като тези антибиотици се доплащат извън, т.е. антибиотиците, които ще поемам през устата, не влизат в този протокол за лечение. И знам, че са скъпички, така че не знам какви пари ще излезе, но самия протокол с венозните неща и другите интервенции е около 28 000. Към него обаче трябва да има пари, нали, да се закупи всичките лекарства, добавки, не знам си какво, така нататък, както и когато дойдем тук, не забравяйте, нали, че все пак ние сме под наем, т.е. и сме под наем в момента на по-скъпи цени. Говорили сме тук с собственичката на този апартамент, че следващия път, когато дойдем, ако дойдем за 3 месеца, нали, ще ни свали доста от наема за апартамента, защото по принцип е доста скъпо. Примерно сега за 2 седмици ни излиза 975 евро. Нали? Това е едното. Така. Реално, в момента, в който аз сега, дали след 2 седмици тръгна от тук, моята работа е да си пия всичките тия неща, за да мога да махна тия гъби, да подсиля имунитета, да запълня дефицитите, да накарам тялото да върви, нали, да може да се чисти. И това е. И вече другото ще зависи кога съберем парите за баш лечението. Това беше разговора с лекаря в общи линии. Смисъл, има още говоря, но просто това е главното, нали. Това е главното, тъй като наскоро, между другото, имах нещо като леко подкожен абцес, ама аз го имам от години на врата отзад. Как пък реши точно преди няколко дни да ми се възпали цялото това нещо, в момента е като една киста, която обаче нито избива, нито се... Нали, не е толкова възпалена, но днеска, примерно, доктора ми сложи някои инжекции озон направо в самата киста. И сега ще видим дали ще спадне. Защото ако не спадне сега, в момента, като минат процедурите в петък, трябва да ида някъде някой да ме оперира, да го реже. Ако се налага, ще видим как ще се развият нещата. След разговора с доктора, след това имах термометрия, се нарича. Това е с един апарат ти слагат така на различни точки по лицето и по тялото. Някаква програма е, която им посочва на кои точки трябва да се замери температурата, след което се събличаш и спират климатика и всичко останало и стоиш на студено. 10 минути стоиш на студено, пълен студ, направо посинях краката, за да се замерят отново тези точки, за да се проследи каква е терморегулацията, способността на тялото да регулира температурата. Всичките тези допълнителни изследвания, които правих миналата седмица и сега ги правя, ще ги получа след, не знам, надявам се до 2 седмици да ги получа, тогава ще ги кача, пак ще ви ги обясня, защото просто в момента нямам интерпретациите, нито резултатите на тези неща. След това ми взеха кръв, тъй като днеска правих още
Бяхме обсъждали с лекаря да направим още една проба, тъй като имам един завишен туморен маркер CA125. По принцип той се повишава при тумори на яшника. Сега, с тумор на яшника нямам, имам едни фоликулярни кисти и разни такива неща, или ендометриозни огнища, не знам точно какво, имам ги, но се предполага, нали, че е нещо от рода на тези кисти. Само, че този туморен маркер няколко месеца вече го следя и не спада и не спада. В началото ми се казваше в България, че е защото от цигарите, нали, но аз вече 5 месеца не пуша цигари и се очакваше, че трябва да спадне това нещо. И за да, тъй като той хем е специфичен маркер, хем обаче не е толкова специфичен, защото може да се повиши при панкреатичен тумор или при панкреатични проблеми, при възпаление в червата и не знам си какво, за да сме сигурни, нали, че нямаме раков процес. Доктора каза да изследваме тимидин киназа, защото увеличението на този ензим всъщност ще означава, че имаме раков процес. Това нещо го направихме днеска, както и нещо друго имаше ли? Не. Да, бяха забравили витамин С миналия път да пуснат, а сега ще пуснете витамин С-то, защото аз така и така не съм го мерила никога. Ясно е, че е ниско по други индиректни параметри. След това отидохме в една друга стая, където направихме хипертермията и едно вливане с глутатион. Глутатион е нужен на черния дроб, за да може да изхвърля вредни вещества. Тоест ние трябва да имаме през цялото време, трябва да поддържаме едни нормални нива на глутатион. Самата хипертермия беше т.е. как се прави, има едно легло мрежесто, под което има една лампа, която не е точно инфрачервена в пълния смисъл на думата. Някакъв немски апарат забравихме името, но е немско производство. Реално лягаш на това мрежисто легло, отгоре се завиваш с, как се казва сега, то не е точно одеяло, ами едно покривало, което от едната страна е златно, от друга страна е алуминиево. Мисля, че сте го виждали, по принцип ги има в разни пакети за бърза помощ или когато човек претърпи някакъв инцидент на пътя, нали, трябва да има по принцип такова, за да покрие някаква жертва или нещо такова. Не знам точно български как се нарича. Знам го как е на немски, на испански, но не го знам на български. Както не. Завиваш с това нещо. И реално през това време, аз направо си го казвам, ти вкарвате един термометър в задника. Мисъл, не си го представите като термометър, нали, то е сензор, който е тубичка, една гумена тубичка, защото все пак температурата в ректума е най-близка до вътрешната температура. И през това време, нали, се влива глутатиона и целта на цялото упражнение е да се вдигне телесната температура, в случая обаче до 38 градуса, защото в момента не правим лечение за лайм, в момента правим подготовка за иносфереза, т.е. целта е да размърдаме в тялото разни неща, т.е. тъканите да изхвърлят в кръвта токсини и метали, там каквото ще изхвърлят, за да може утре иносферезата да обере този целият буклук. Значи, според доктора, казва, че от 80% от натрупаните вредни вещества в тялото за последните 35 години, в които съм жива, би следвало да могат да